30 имена. Симона Мирославова Милушева. Божидар Павлов Костадинов. На колко години си? 112. На 16. Коя зодия си? Ведни. Водолей. Посещаваш ли често светски събития? Разбира се, аз съм от елита. Випаджия. Тарикат. Посещавам. А нощни заведения? Не. Посещавам. Какво е нощно заведение? Не. Сутрешна смяна съм в един магазин. Огромна верига. Супермаркети. Брезите. Разкажи забавна случка от снимките на филма "Бягай". Матейка, искаш ли да разказвам тази история? Пребих Матей. Тъй като съм на 15, прибирам се в 10 часа, всички забавни неща ги пропускам, но след последния снимачен ден, аз се прибирам към вкъщи към София и на следващия ден Матей ми звъни, планиран, и ми обяснява за глупостите, които е правил тази вечер. Така няма да ги коментирам, но само ще кажа, че има татуировка на място, което не мога да коментирам. Ама после той ме преби. С хора. От Нови хан. В шопите. Но кариерата му като детски актьор е съсипана. Обичаш ли да пътуваш? Да, сега сериозно много. Наистина. Да. Колко държави си бил? Над 15 със 100%. Гърция, Франция, Швейцария, Испания, Португалия, Италия. С какво си известен? Съм най-готиния пич от брезите. Известна съм с това, че правя видеа и съм красива, докато го правя. Как се справяш с завистта и омразата? Ами, не се справям. Игнорирам я. Като цяло аз съм много забавен човек и обичам да гледам на всичко от позитивната му страна. И затова смея се и продължавам. С любов. А с любовта и подкрепата? Приемам я с... как се казваше? Как беше израза? С отворени... Как беше израза? С отворени крака. С още повече любов. Приемам любовта и подкрепата с отворени обятия. Във филма "Бягай" си добър или лош персонаж? Добър. А в живота? Още по-добър. Нещо от сорта на бунтарче. Добър персонаж съм, да. Как можем да направим света по-добро място? С любов. Отново ще се повторя. Това е ключа към щастието. Трябва да има повече разбиране между хората. Със сигурност. Ако се разбираме, ако се научим да уважаваме човека до нас и да проявяваме разбиране, всичко ще е 10 пъти по-лесно. Как ще поздравиш екипа на "Бягай"? Обичам ги. Всички. До един. А зрителите? Тя ги обичам още повече и благодаря за тяхната подкрепа. Как ще поздравиш екипа на "Бягай"? Много сте готини, айде да направим втора част. Бих участвала във втора част. Много ви обичам. Специални поздрави за режисьора Матей Генчев. Значи, това е... Може би не беше любов от пръв поглед, но те обичам. Бръсни се по-често в Англия. Естествено, поздрави за всички останали от екипа. Справихме се супер добре. Справихме се с характера на режисьор Матей Генчев, което е истинско постижение. И така. Ами, много ще се радвам, ако дойдете при нас на място и гледате филма, понеже ние много се постарахме, наистина всички тук от екипа не сме направили този филм за парите, не сме направили този филм за някаква псевдослава, наистина го направихме от любов към изкуството и мисля, че се вижда във филма. Не сме най-великите актьори, но мисля, че ще е доста забавно и ще ви хареса филма. Може да ни гледате на 12 април в НДК, може да си вземете билети оттам, има и сайт на евент им, ще е долу в описанието.
идете да го чекнете. Също филма ще го има и наживо в по-големите градове. Знам за Варна, аз ще присъствам във Варна на 20 април в ФКЦ, билети на място. И също на 21 в Бургас, в театър. Сещам се само за Адриана Лима. Защо се сещам за Адриана Лима? Адриана... Не, Лима със сигурност, но вие го знаете този театър. Сега, колко театри Адриана, не знам си кой има в Бургас. Всички, които ни подкрепяте, много любов, много целувки и се надявам да се видим на живо и да се снимаме. Здравейте, приятели! Аз съм Христо. Във филма Бягай. Премиерата е 12 април. Очакваме ви в зала 1 на НДК. Поздрави на всички. Обичаме ви. Мачкаме!